Зрители, благодаря ви, че и днес избирате телевизия Евроком, предаването Делници. Ще ви запознаем с особено важни моменти от живота на страната, но най-напред, както всеки петък, така и този, тук в студиото вече е Сашо Диков. Добър ден! Добър ден! Много интересни неща стават в политиката. Само секунди преди началото научаваме нещо, което вчера беше твърда новина. Че... Драма след драма и те се развиват с бясна скорост на всичкото отгоре. Преди да кажа аз какво ще включим предаването, предлагам... Да включим директно Министерския съвет, където брифинг дава премиера Денков и главният секретар Коцев, който по-рано вчера обяви, че си подава оставката, днес обяви, че си връща оставката и остава на поста. Защо? По-късно ще говорим, нека да чуем сега какво става там. На министъра на вътрешните работи, така и от страна на много високо поставени лица в прокуратурата. За да не преразказвам неговите думи, го посъветвах той да ви разкаже накратко за какво става дума, за това да се направи заключение. Добър ден, уважаеми дами и господа, представители на медиите. Днес заставам пред вас с ясно осъзнание и воля да оттегля своята подадена оставка. Оставка, която е провокирана и подадена под огромен психологически и морален натиск. Виждам какво се случва в системата на МВР. Аз самия съм служител повече от 30 години. Кариерата ми е преминала изцяло в правоохранителните структури. Първоначалната ми реакция бе на огромно разочарование, на обида, на болка за отношението спрямо мен. Забелязвам обаче, че срещу мен се развива изключително грозна кампания. Срещу мен седи сериозна армия, която желае да ме дискредитира като личност, като професионалист. Мен и моите близки. Това беше част от брифинга. Ще го коментираме и по-късно. Твоя анализ по този повод. Анализ е много сложна дума. Ама сложна, но пък важна. Господин Колев, само да припомним фактологията, защото то е много важно, както се казва, в контекст за цялата работа. Вчера главният секретар обяви, че напуска по лични причини. Да. Беше написал един пост с ала-бала още приказки, колко смята, че е дал много, изчерпал, в друга сфера ще се така. Сутринта, обаче, когато Главчев обявяваше новия състав на Министерския съвет, и където най-скандалното назначение е, че досегашният вътрешен министър остава на поста така си, въпреки сумата и скандали, една от причините да остане на поста си, каза господин Главчев, е, че след оставката на главния секретар Коцев, ако се сменя и вътрешния министър, ще настане обезглавяване, хаос и така нататък. И една от причините на този брифинг и господин Коцев да върне обратно, да се остане на работа и да се откаже от оставката си, е именно казаното от Главчев на сутрешното представяне на новия състав на Министерския съвет. Така че това са нещата на всичкото отгоре. Да. Вчера от ППДБ казаха, че Коцев си подава оставката заради натиск от страна на министъра. Министъра каза, че никой не е имало такъв натиск. Днес на този брифинг потвърждава Коцев, че е бил подложен на голям натиск. Mm-hmm. Отделно от това, в някои сайтове, там от крайбрежието, страхотно го правят на нищо. Коцев, как е вътре в контрабандните канали,
как прибира сумата и пари. Вчера се коментираше това. Покровителство, да. Точно, той това има предвид, че атаките Словен са и ще бъдат страхат. Освен това, и, на този брифинг премиера Денков е казал, че вчера не се знаеш къде е Косът, защото един от слуховете е, че е претърсен дома му. Няма официално съобщение, вярно ли е, не е ли, не мога, не знам дали на този... Бе тиражирано от всички медии това претърсване. Да, така, да, че, да. Да, само че официално съобщение няма за какво става дума. Сега нещата около властта стават страхотни. След малко ще видим части от гневното изказване на Кирил Петков, след като Главчев обяви състава на Министерския съвет и Петков и въобще ППДБ имат абсолютно основане да се незволиш. Само искам да те помоля да прочета едно изречение. Така. Това, което той е казал след брифинга. Чух се преди малко с президента и той е информиран за това и се разбрахме, че няма да задвижат тази процедура. Демек Косът се е чул с президента. Ето, защото президента не подпише ли указ за освобождаването му. Значи процедурата е такава, че Министерският съвет предлага освобождаване и президента подписва. Но... Както знаем, предишният главен секретар Тодоров Министерският съвет беше направил такова предложение за освобождаването му, само че президента каза няма да подпиша указ за освобождаването на главния секретар, защото такава е конституцията и законите, след което мина известно време, няколко дена и самия главен секретар тогавашен Тодоров каза, че си подава оставката сам. Добре, така, ще следим. Защото Коцев каза и нещо друго, очаквам всичко от тук нататък. Абсолютно. Значи, аз това казвам. Очаква очевидно нови атаки да го направят за най-такъв. Ще следим, да. Престъпник. Да. В същото време днес на този брифинг Денков е казал, че това е човек с безупречна репутация. Аз цитираме само кое как то. Ние цитираме какво е казал. Какво е казал. Наистина, очевидно, става така борбата за властта или за кокъл, ако трябва да сме по-цинични. Да. Става много жестоко, но при всички случаи правим чест на Косев, че остава на поста си, защото все пак не забравяме, че главният секретар е върховната професионална фигура. И особено по време на избори. Особено по време на Ами добре, избор... ще продължим. Давай да видим какво друго си ни подготвим. Значи какво, за да продължим по темата, след като веднъж най-скандалното назначение, че остава на поста си вътрешния министър, отделно от това срещу което буйстваха най-много ППДБ за министъра на електронното управление, там не остава стария министър, но е назначен негов заместник Мундров, който е бил предложение на Мария Габриел, предложение, което не е стиковано с тях на времето. И до вечера ще чуем Кирил Петков, който е бесен главно на тия две назначения, защото те са най-ключовите за всеки едни избори. И сега предлагам да чуем Кирил Петков, след което ще видим смущаващи кадри от дали заболяване има Бойко Борисов някакво или някакви тикове или какво е, но е, и говоря съвсем сериозно, но първо да чуем гневната моментална реакция след обявяване състава на правителството. Калин Стоянов и във вчерашния ден по време на парламентарното изслушване и в дните, в които преговаряхме, и в дните от протеста, който се случи след наистина безобразията, които се случиха в София и по бойщата, ние ясно заявихме, че когато Калин Стоянов беше първо предложен от ГЕРБ, преди аз да се срещна, за да бъде ясно на медиите, ние казахме, че той не само, че е ярка политическа фигура, която вече се свърза с ГЕРБ. По-лошо. Тя е била от тези фигури, които са имали много голяма тежест, имат абсолютно неспособността да имат собствено мнение. Имаме доказан купен вот на местните избори. И избора на този вътрешен министър показва за нас абсолютното политическо, извинявам се да го кажа господин бъдещ премиер, наглост да бъде сложен на масата. Това е за Калин Стоянов.
след това няколко други хора. Господин Мундров, министъра, който беше подменен в последния момент от госпожа Мария Габриел, който никога не беше дискутиран като възможен министър по начин, по който да бъде прият. И тя беше в последния момент подменен, никога не беше в крайните листи на потенциалните министри. Това също показва за нас абсолютно ярко политическо оцветяване на този кабинет по най-лошия начин. Там всъщност двамата министри, от които ще зависят независимите избори, са изцяло отговорност на ГЕРБ, с абсолютно голямата опасност да имаме отново хартиена бюлетина, само да нямаме електронно гласуване и едновременно с това купения вод да бъде с същите мащаби, в който го видяхме по време на местните избори. Така че ние сме не само възмутени, ние направо сме абсолютно взривени от това предложение. Само да кажа на зрителите, че цялото представяне ще излъчим в края на предаването, така че ще имат възможност зрителите да чуят всички изказвания и коментари относно новия проект служебен кабинет. Абсолютно скандални назначения има на Димитър Главчев, но тук казвам веднага, за да бъде шеф за да бъде сега кандидат за премиер, сиреш да влезе в тия десетина човека, имащи право да са кандидат-премиер на служебното правителство, са виновни и ППДБ. Да. Защото те също гласуваха яркия Гербер Главчев да стане шеф и то, забележете, на Сметната палата, органа, който трябва да... Той трябва да проверява себе си. Да. Не само себе си в случая, да. Но иначе трябва да проверява Бойко Борисов и компания през годините, което е върха на тяхното... Той за това президента днес им каза и беше прав. Вие направихте така тези промени. Така е. Аз само изпълнявам. Така е. Да. Прав е президент. За което е прав, е прав. Да не говорим, че тия ограничения за само 10 човека да имат право да бъдат назначени за премиера си, такава комплексарщина дива, че няма накъде. Това ще бъде повод за много коментари от тук нататък. Така че... Да. Онова, с което искам да продължим. Погледнете тия кадри на Бойко Борисов. Това го виждам за първи. Ама той... Ама той трепери. Да. Здравето е дълбоко личен проблем, обаче когато си обществена фигура, трябва да се знае за какво става дума. А тук за пръв път се вижда такива кадри от Бойко Борисов. И те не случайно са го снимали? Не, по-скоро може и да е съвсем случайно, обаче така се е случило, да има някакъв, мисля, че тремор се казва, не, тия движения. Не, това са, или как само лекари могат да кажат. Така, сега, тъй като безспорно най-коментираната тема е връзка с ареста на шефката на митниците. Да. Фамозният Паскал, най-големият контрабандист последните 30 години. Нямаше как Григор Здравков да не бъде наш гост, който отдавна се е произнасял по тия теми. Какво и каза сега... той? Моля? Какво каза? Сега ще виж едно от нещата, които каза. Една единствена снимка има на този фамозен Паскал Николай Николов, контрабандиста. Какъв е происходът на снимката? И сега ще разберем. Разработката е от 6 месец 22 година според ДАНС. Нали така? Така. Сега, да се обърнем към колегите журналисти. Колеги, когато крадете снимки, бъдете така добри да цитирате. Нали мога да си сложа очевата и да почнем с бомбите. Така,
Това е снимката, която всичките колеги показват наляво и надясно. От години. От години. Единствената снимка на този митичен Паскал. Нито искам да обвинявам колеги, кой за вас. Сега ще покажа какъв оригинал, ти вече го имаш. Тук ще го закрия малко, защото е пълно с егенета. Това се твърди, че е докладна записка от 2015 година, в която на последната страница има три снимки. Докладната записка ти се похвала, лично съм си я крал от Хасковската народна милиция. Има три снимки. На един мъж, който е Георги Костадинов, и това е Паскал. От тая снимка съм извадил голямата снимка. Сега, тъй като ти знаеш за какво става дума, аз те приканвам, вече знаеш, че има комисия по какво беше там, корупция в митниците, господин Асен Василев, това, което съм ти го дал. По нощите, така, миналата да го предадеш като начало на едно разкритие на корупционни практики в митниците, още от далечната 2014 година, когато шеф на митниците, знаеш кой е? Павел Тонев по времето на Орешарски. Господин Павел Тонев е любимия митничар според Тошко Делян Певски на Асен Василев. Са е в болнични, така пишат вестниците. Пожелавам му бързо... Преди това, нали, от шеф на митниците стана съветник на... Не, така. 2014, когато Пламен Орешарски дойде на власт, стана шеф на агенция митници. Когато Асен Василев беше за първи път служебен министър, Павел Тонев е шеф на митниците. Асен Василев за втори път служебен министър, Павел Тонев шеф на митниците. Асен Василев за трети път нормален министър. На първия ден смени предишния Павел Геренски и сложи Павел Тонев. И аз сега ще помоля, тъй на като това е... ден върна Спецов така, шеф и на... Павел... Не, Павел Тонев беше първи. Аз сега ще помоля на страница 4 от тази доклада, или 3 беше, страница 2, ти да прочетеш, защото аз съм страхлив, да прочетеш какво пише. Ние не казваме дали е вярно. Ние казваме, че това е полицейски документ, уж, който го има във всички звена на МВР и в ДАНС, и това е част от разработката, която е сега. Този документ е 2013-2014 година. Ще го прочетеш, нали, до вечера? Така, сигурно мнозина ще се очудят, но до сега Григор Здравков бясно е критикувал досегашното ръководство, предишно ръководство на митниците. И аз очаквах да хвали сегашната шефка на митниците, само че отношението и към нея е доста различно и го мотивира. Защо? В кратко резюме, тъй като така неяснотите около цялата тая акция става невероятно, кашата става все по-голема, защото какво се оказа? До вчера, до снощи беше ясно, че митичният Паскал, най-големия контрабандист от десетки години, е арестуван. Гърция май. Не знам къде. И то според съобщение на прокуратурата. Днес Нова телевизия казва, че той се издирва с заповед за задържане. На всичкото отгоре, днешния брой на уикенд, и там пише, че той е забягнал в Турция, в Истанбул, където имал много лустозен имот и че богатството надхвърля 500 милиона. Дали я цитирам само? Да. Само, че до вчера покрай, нали, били организирана престъпна група шефките на митниците, Паскал, плюс общо 4 мъж, бъдеше, да. Плюс баща и син бизнесмени, да, които пишат, че били близки на Бойко Рашков. Бойко Рашков казва нещо съвсем друго. А Бойко Рашков, което не каза вчера пред журналистите, казва, да, този, който е, сега ще го кажа, Марин Димитров, с сина си Стефан и без сина си, идвал при мен, за да ми споделя ценни сведения за разни престъпления. Както при мен са идвали и Борислава, и Ивайла Бакалова, да, Николай Стайков и така нататък, както и други журналисти, нека да не им казвам името. За да му спестя неудобствата, част от тия, които са ходили при него, съм аз. Защото когато той ме извика и ми каза, можеш ли да помогнеш за разкриването на една корупция, и казвам, с каквото мога, ще помогна. И ако ме извика сега и Никола Стоянов, ако остане на пост или който вътрешен министър да ме извика... Той за сега остава. За сега остава. Mm-hmm. Дано да го махна, защото е супер скандал. Нали? Но пак казвам, аз тук нямам проблеми, както нямам проблеми да кажа, че съм бил няколко пъти на срещи и с Делян Пеевски. Тук въпросът е, срещам се с най-големите бандити, въпросът е за какво отиваш там. Mm-hmm. Да. И какви сте отношенията с съответния министър или пък лице от Underground-а, защото съм ходил
за да си върши работата. Така че, иначе, до вечера ще чуем целият размазващ анализ на Бойко Рашков по адрес на вътрешния министър Стоянов след закритото изслушване него вчера парламента, вчера, където да. Се оказа, че той е или абсолютен безкаберник под адрес на законите, или си един престъпник, който ги нарушава, не казвайки пред закритото заседание на депутатите. Дали са били агенти или не. И този човек от Главчев, очевидно наложено му на Главчев от Бойко и от Пеевски, да остане за министър, което е добре, супер. До вечера. До вечера, разбира се, всичките подробности. Отиваме към един друг скандал, защото Богдан Милчев е човека, който в ефира на BTV каза за това, че президента Радев покрива корупцията. И те останаха като гръмнати. Но това е една друга история. Той казал, две години не ме канят никъде. Сега той критикува Европейската прокуратура, че се занимава с къде били отишли 11 милиона, а не се занимава с това, че тия 11 милиона свързани с строежа на тунел Железница. А не се занимава с това, че тунела струва 240 милиона, цена, която е невероятно завишена и са платени тия 240 милиона повече, от които европейски пари. И нека да го чуем за какво се бори. Министъра на регионалното развитие на 1 април, забележителна така. Дата, каза, че Европейската прокуратура няма никакъв интерес нито към договорите, нито към количествено-стойностните сметки, нито към самото строителство, нито към изразходваните пари от АПИ към фирмата. Представете ли си, Европейската прокуратура се занимава с тези, които вече са си свършили работата и си си взели парите. Все едно, Европейската прокуратура, Сашо, да се занимава с твоя хонорар от днеска, на какви хора си го раздал? Разбирате ли за какво става въпрос? Европейската прокуратура, когато говорите за Кьовиши, разбирайте, това са български прокурори, които, ако си спомняте как бяха избрани, няколко пъти те отхвърляха имена и не можеха да намерят нормални хора и накрая просто приеха най-малко нормалното, което може да бъде. Европейската прокуратура в момента търси на къде са отишли комисионните, защото комисионните не са отишли на където трябва. Тя не се занимава с количествено-стойностните сметки. И Европейската прокуратура не я интересува дали има надписани дейности, които не са извършени, по-високо материали, платени и разплатени. Доказателство за моите думи е именно това, че шефа на АПИ и министъра на регионалното развитие отказаха да ни предоставят тази публична информация, която нямаше нужда да я искаме. Тя трябваше да стои на сайта им. Чекай сега, ти какво искаш да кажеш? Това, че Европейската прокуратура следи и се установи, че парите не са отишли при когото трябва. Абсолютно. Не го казвам аз. Тя го казва. Тя се занимава при построен тунел, така. При разплатени средства европейски. Защо фирмата, която си е получила парите за свършената работа, как ги изтеглила? И къде ги пратила? И пак ви казвам, когато говорите за Европейска прокуратура, разбирайте, българските европейски прокурори, в кавички, това са същите тези прокурори, които са предложени от същите хора, които предлагат и главния прокурор, и Висшия съдебен съвет. Всичко се предлага от един и същи кръг. Така, следващия материал звучи страшно пробойковски. Така ли? Да. Защото колежката от Медиапул Владислава Пеева, която е размазвала от критики и Бойко, и ГЕРБ, и сумати критични материали, публикува един материал, който казва, че за малко над две години приходите от Турски поток са 1 милиард 308 милиона. И аз викам, чакай, това е печатце за пари тогава. Да. И ми вика сега, аз знам, че и както и досега, като написах материала, сума ти, приятели и познати, викам, чакай, ето, гледай сега, какво става тук. Видеото обаче ще видят до вечера. Сега но видеото с нея до вечера. Ще видят, извадили сме фрагмент от това видео.
над 1 милиард и 300 лева до вечера. И 300 милиона, да. И 300 милиона до вечера ще е видеото. Не е готово сега. Окей, добре. Да. Значи, накрая, последното приключваме с Петър Москов, някой ще е здравен министър при Бойко. Той ни канеше да ни показва това здравната карта. Помниш ли преди малко? Така. Така че аз, защото продължавам с наивните си, наизмене си почин за обединяване на свестните и смелите в дясно пространство, защото от другата страна, както виждаме, мафията... Свестни и смели звучи малко СС, като оня клуб. Така, мафията е тръгнала и ще глътне цялата държава, ако няма реално, пълно обединение, сериозно, на свестните и смели хора в дясно, в тая България. Ами... Възникна като алтернатива. Ние сме водили този разговор в вашето студио. Аз знам, че вие имате собственото си отношение към Синя София и към нейните представители. Имат това право. Но тя възникна като алтернатива и на лявата политическа програма, и на кадесарския происход на кандидата за кмет на ППДБ, и като контрапункт на лошите неща от управлението на ГЕРБ. Секунда, за това, само кой къде би могъл да отиде, аз не знам, но знам, че гарантирахме, дадахме възможност на десните консервативни хора в София да имат почтен избор. Това сме направили. Само скопката да отваря, защото особено по-младите не са, съм сигурен, че не знаят какво значи кадесарски происход, комитет за държавна сигурност. Така, нататък. Да, благодаря за това отношение. Наистина, при предаването с вас си говорихме, че нашия проблем е, че много помним. От много дълго време помним. Та, ние направихме това в София. Дадахме възможност на десните консервативни хора да имат собствената си платформа, от която да не се срамуват, да не гласуват с отвращение или да не гласуват за по-малкото зло. Какъвто е резултатът такъв е, тези проценти, които постигнахме в София, са едно добро начало. Сега, понеже говорите за обединение на дясното, и аз, деца казва, сутринта пуснахме това нещо към медиите, вие може би сте го получил, може би все още не, но да кажа да използвам за първи път във вашия ефир, това е решението на учредителите на Синя София за прерастване на Синя София в национална политическа алтернатива. В дясно консервативен съюз, наречен Синя България, който ще се яви на предсрочните парламентарни и на европейските избори. Това е продължение на концепцията за това, че дясното, консервативното... Време е за разумни десни консервативни решения за България. Обръщаме към всички граждани и организации, които искат да се присъединят към нас на един кой си адрес. Вили Вилков, Жаклин Толева, Иван Сотиров, Петър Москов, Стефан Иванов. Това сме учредителите на Синя София, която след това прерасна в цялостна алтернатива на местните избори за София и излъчи общинските съветници, за което му поздравя. Съгласна ли се с... И всичко останало до вечера от 20 часа. Благодаря ти, Сашо, за това, че представи тези интересни теми. И предаването се очертава да събуди много въпроси сред зрителите. Благодаря ти още веднъж. И да ви припомня, тази вечер от 20 часа Евродиков само по Евроком. Но сега също само по Евроком рекламите.